Елате с мен на брутален тепаняки грил в Шинджуку, Япония. Вечерта ни започна с това, че отидахме да гледаме популярната 3D реклама на котката в Шинджуку. Бяха направили специална анимация за Хелоуин, как бута някакви неща от тези рафтове. Беше пълно с хора, които чакаха да се пусне точно тя. След това поехме случайен маршрут по улиците на Шинджуку. Както виждате, насякъде имаше реклами, билборди, изглеждаше wild, а ето тук щеше да ни нападне Годзила. И затова решихме да хапнем като за последно, в което се оказа най-якият тепаняки грил. Още с влизането ми направиха добро впечатление колко са гостоприемни. Дадаха ни специални легенчета да си оставим нещата. И ето това беше нашият шеф. Човека беше много опитен и разговорлив, знаеше английски и много се кефеше, като пускахме някакви фразички на японски. Тук приготвяше първото ястие от менюто, което беше чеснови хлебчета и тези гурме разядки, в които имаше телешко, октопод, миди. След това започна да приготвя грилованите зеленчуци, а нямаше как да не си поръчам и саке, което вървеше страхотно с салатката. Време беше да се покаже и главният герой на трапезата, а именно лагюто сърлойн стек, който изглеждаше направо уникално, а беше 15 000 пъти по-вкусно, отколкото може да си представите. Докато го приготвяше, той ни разпитваше откъде сме и като разбра, че сме от България, веднага се сети за киселото мляко на фирмата Meiji, което е страшно популярно в Япония. Беше наистина най-вкусният стек, който сме яли някога. Имаше още една-две степени и десерт, който не снимах, но накрая завършваме с чайче и определено препоръчвам.